Здравейте, скъпи! Честита Масленица! Такъв голям празник съм се применила днеска. Какво ще кажете? Харесвам ли ви с тази паралийка? У нея е много интересна история. Ще ви разкажа как тя се умени се яви. Много години назад, като се жени Драгинко с булката, ние с съпруга ми бихме бъбълъци на сватбата. Много години назад, като се жени Драгинко с булката, ние с съпруга ми бихме бъбълъци на сватбата. И както по обичаю на другия ден, в понеделнико, отидахме с Ракия в Табаки. Това село от дето булката. Да. Съзбрахме и куча народ ми и всякой му е интересно да иди да види какви обичаите в друго село. Пазарихме автобус, ласката Венгрията. Съзбрахме, се накачихме в автобуса и отидахме. Стигнахме там благополучно. Слянахме от автобуса. Всичките сватбари се наредие, се нафана на едно голямо уро при шпортите на сватовете, обулкини. Да. А пак на нас, на мен и на Петър, каза, ми има тия бълбълъци, накара да влянем вътре в урото. Но, какво да ви кажа, скъпи, сами знаете, че на сватбата на втория ден, в понеделнико, бъбълъците, може да се каже, че даже повече от комуди имат почет. Да, влянахме ние вътре в урото, той с ракията, аз с вазата с Мишо, там, кафет, печени, преждури, който имаше. Музиканто беше Жоро Таштуш. Но трябва ли още нещо да казвам? И то веселия, мали. Като разтегли римонята, че като засвири една музика, като се завратял вауро, пак ние двамата в средата, един срещу друг играми, а те един срещу друг се срещнем, се разминим, сетни пак един срещу друг. То да ни се нагледаш на кръста. Скъпи, аз ни се фаля. То имаше на го да погледнеш. Той мъж Фидана, бойбона, оно бастоновия костюм, бяла нейлона ориза, галусник му е галусник, с червения пояс приврезан приз рамото и на кресто. Чупов чесъл, мане, че и аз не по-долно от него. Чисто нова кремплина орокла. Светлана комшиката ми гаши за сватбата, а те е шарена на букети, по-едри и по-древни цвета. Бялото резкинто шялче, съм забрадена, уния резки шелкови, като блестат на слънцето. Мале, не мога да ви передам. Силоно и плаща, нови силоно и плаща. За една неделя до това одихме в Смаилната очоко си купихме силоно и плаща. Списахме ги, вярвате ли, списахме ги. Тята бащи слисали, като гледат. А те сетне влянахме в двор, отголяхме, но от убо по-убо. Ко да ви кажа, сами знаете, сватба имиджие не е чамур. Тук подерпладне, фанахме вече да се сбираме, да се отадем. Друго село, все-таки път, далеко. Пак се накачихме в автобуса и си додехме, слянахме до сел съвет и да се отадем дома. Пак той, като ме задрепа, да отиваме в магазин. Викам, но каква нужда имаме аз да отадем в магазин? Сидим от сватба, сити, напити, ко трябва още? За ко да отиваме? Аз не знам, не съм свясна. Пак то да бъде наглашена работа. Ние да отадем и все. Отиваме в магазино, а тук е у Пундюи. Шест дето му се казва магазин Европа. Раньше не знам, никак не му казвахме. Те си знаехме магазин у Пундюи. Вляваме в магазино, там търгуваше Иринка Стоянова.
как сега имаш? Като навидя, ми те одици такие, натъкмени, применени. Ние викаме, от сватба си идим. Одихме с ракия в друго село, бабалъци бихме. Тя вика, всичко убо, ами съдечи, и казва на мъжа ми, бати Петри, такава красива жена имаш и така применена, ми всичкото време кони с касинка с шалче за брадина. Даже речи за брадосана. Я виж какви красиви паралийки получихме женски. Не можеш ли да я купиш една паралийка, а че да оди по-деликатно. И той, тама нема да е манинко зад вратнико. За кораж, но той след не пише много, но тук от сватба си иди, чут-чут има. И като й вика, да, давай Гайринко, сейчас же купим паралик, колко рубли трябва? Вади това портмане, като го разчака, те пак там наредени по 100, по 50 и колко трябва рубли? Аз като видях, викам, Иринко, ти ко? Даже не мисли, викам, аз да се ева пред свикър с парали. Към тури го назад пак на витрината. Не, няма да облича такова. Пак той, не, ще го купим и все. Видях, че няма да изляна с него на една глава и свръкнах от магазин и си додех сама. Подер малко, като го видях, иди си и ga носи в една коробка, ga носи. Викам, но за кога купи, бе, човек? Дижи да аз с тази паралия. Сега да съм била учителка ли, докторка ли. Пък аз, но простая халхозница. Дижи да диека жиби. В къро жаида да плаша гаргите ли с ние? Той, нищо не знам, от утре да одиш с паралия, да ни да ви да почи. Не с касинка, не с шалче. Тук мама свекервата начува през доваро, как ние се надумваме. Иди, ко стана? Що за кълга? Ко не можете се мирите? И аз си викам, чего? Ми купил, викам, паралия. Да се смеят орта с мен. Тя. Булка, ми я примейка. Вика, мамо му, ти ко? Я тури съде да видим как ще мяса ли го. Немах ко да стора, те и двамата отгоре ми. Турнах. Пак тя, като фана да плеска с ръцете, като фана да премира. Вах, булка, мишка, кубечко, вах ми, как ти мя само. Изе да чука на доваро на тати. Василий яла скоро насам. Той иди, слисан костана. Василий, явиш нашата булка. Явиш каква убайчка, как е мяса тая паралия. Булка, носи сега, на орта устите няма да закриеш, носи сега тя от ти мяса. Тати нищо, той мъдър човек погледна. Ми убо и си отиде пак вкъщи. Подир малко и мама отиде подир него. Той, Петър, си легна, верната заспа. Аз гледам тая паралия. Га турнах в коробката, га занесах в крайната къща, га пуснах в съндъко най-отдолу и викам, тук ще и мястото, тук жалеснеш. Да, сутрин станахме, трябва да се отива на работа, да се правят вихада, ма те за сватбата цяла неделя седяхме дома. Събалям, от кой напред да го заловиш? Дай да раним, да риним, вода да носим, да поем, деца за школа да стягаме. Да е калабалък. Доде времето вече да излявам на кишето, машината няма да ме чака мен. Да отивам с жените на работа. Си забрадих шалчето, си грабнах казанчето и отидах на работа. Повече никой не му румна за тази паралия. И колко години тя седя там, в Сандеко, и на 2-3 бонака, може за бабен ден или за някакви такива празници, 8 марта, с жените като се събирахме, те си го турили за смях, се приправах или аз, или на някоя женашка там.
И ето пък вчера разреждах съндък и га видях. Взих и си га турнах. И се явих пред нашите с ние. И както много ден назад, булката е си номе. Мамо, еш какво убоста ти, убоста паралия, що не га носиш? Викам, веко. Аз на млади години не съм га носила, а пък шас от тук на те, викам, жога да спарали. А че е така нейната история. Днеска тъй го облек, га турнах да се покажа на вас. Съди, скъпи. Всичко хубаво. Справили? Значи такива работи, скъпи. Такава е историята на тази моята паралийка. Тая година га извадих на масленица, си га намерих, га примерих. Пък на Великден, наверно, же се премина с нея и жида в Чирко. И тъй же бъде.